Здравейте YouTube, аз съм Сенсор и днес ще изтегля победителят от Minecraft Giveaway. И да, ето, записали 34 човека, от които няколко човека не са харесали клипа, но няма значение. Вече накрая, така ще има giveaway, ако направя 100 сабскрайбъра. Така ще изтеглям победителят от random.org. Така, 34 човека. Ето, една страница. И 18 номер печели Minecraft Premium аккаунт. Кой е 18 номер? Дамарчо Проц. Така, информация. Пращане на лично съобщение. Тема. Ще го напиша на английски. Печелиш Minecraft Premium аккаунт от моя giveaway. Пиши на Skype radio.support за данните на аккаунта. Добре. Изпращаме съобщението. Готово, изпратяме съобщението. И да, това беше от мен. Надявам се да се абонирате, ако искате още giveaway-ове, не само на Minecraft аккаунти, на Steam, аватар и още доста неща, които мисля за бъдеще да направя, когато имам свободно време. И да, това е. Довиждане!